Милке, ако може, намести си фалшивата перука. Аз нямам перука, та пак, аз съм естествена. Та, готова ли си да снимаме новия клип? Да, готова съм. Ай, че не мога да гледам вече та пак такъв. Здравей, прекрасна Милке, как си? Бях по-добре преди да та видя. Защо си толкова ядосна? Не можа да си оправиш вежите ли днеска? Ядосена съм. Къде ме доведе тука? Кичана ли? Е, ще направя мусака с заливка. Идиот такъв. Добре, Милке, днес ще направим ексклузивното интервю с въпросите, на които ти трябва да отговориш. Тези въпроси са зададени от внуците. Аз? На кой да отговоря? Кои са тия внуци? Аз пред никой не отговарям. Всички отговарят пред мен. Аз съм Милка. Добре, да отговори, какво ще стане? Добре, айди. Добре, първо представи се, коя си ти? Аз съм госпожа Милка Круасанова Петрова. И много моля, не обръщайте внимание на последното ми име, това защото съм мъжа на Зарлюхията Финчо. Още трябваше той да ме настъпи, аз го настъпах, нещо името му приех там, не знам какво стана. Добре, Милки, е достатъчно тъма и твърде много говориш. Започваме с първия въпрос. Преди да си почна, дай ми едно огледало да се видя, бе, хубава ли съм? Ами честно ти кажа, приличаш на див звяра, но това си е мое мнение. Ами нали знаеш, че това огледало ми е малко? Дай ми по-голямо огледало. Такава особа като мен не може да се види в такова малко огледало от себе. Виж, нищо не виждам. Много си тъпки, чанале. Добре, разбрахме, че си хубава. Почваме с първия въпрос. Ов, добре бе, тъпак. Първият въпрос е от Димитър Друмев и той пита: Милке, кой номер обувки носиш? Извинявам се, обаче аз не нося просто всеки номер обувки. Аз нося обувки. Изобщо обувките за мен са... Аз съм велика, разбираш ли? Аз съм кралица. Аз съм... Кралица си ти на круасаните. Обувките при мен се правят по поръчка. От злато. От злато! Аз нося стъклени златни обувки. Така че нося номер Милка. Теодора Танасова те пита: Милке, би ли изневерила на Дафинчо? Въпросът е, кога не бих му изневерила? Момичето на Том Милке те пита: мислила ли си за деца от Дафинчо? Не. Никога. Достатъчно ми е едно Дафинчо, едно дете, което да правя на мармалад, на крем, на супа и на лютеница и на сладко от смокини. Ще да ми се разходят още 2-3 малки подробности из къщата, които да ритам по пътя, сам не чим на синия задника. И заобщо не ми се занимава с деца, особено от този идиот Дафинчо. Милке, Ани Иванова Борисова те пита: колко приятелки имаш? Аз от приятелки нужда нямам. Аз съм сама на себе си приятелка. И ако искате да знаете, никоя не може да влезе в моята категория. Аз съм сама на себе си приятелка. Чухте ли? Николай Владимиров те пита: Милке, коя ти е любимата марка дрехи? Моята марка любими дрехи е Милка Fashion. Това е моя марка. Това е на Милка Fashion. И това е единственото, което съм направил. Аз други марки не нося. Само Милка Fashion. И ви препоръчвам и вие да си купите в дрехите на Милка Fashion, защото... Това е стереотип за мода. Аз тук да не съм на някакъв кръвтосан разпит, бе, идиот! Милке, хората ти задават въпроси, защото те обичат. Много ясно, че ще ме обичат. Милке, внимавай много как ще говориш на този въпрос. Ивана Иванова те пита: би ли искала да се запознаеш с родителите на Дафинчо? Чакай малко, бе. Каква е таз? Таз да не ти беше тази. Да не ти е гаже тая. Еми да, айди. Бих се запознала аз с тия там, тия идиоти, деца го направили Дафинчо, ама им поставих едно условие на тях и на Дафинчо. Ако ще се запознам, искам една хубава червена кола. И също така искам една голяма, прекрасна, невероятна къща наклонена черта вила на морето. Иначе изобщо не ми двойче очи гняпра на манджа. Беатрис Милчева Николова те пита: Милке, коя ти е любимата марка козметика? Моята любима марка козметика е отново Милка Cosmetics. Обаче аз не съм пуснала никакви козметични работи, затова не се цапам, не се гримирам. Аз съм красива, естествено красива. Вижте какви мустаци имам, това е красота. Добре, Милке, добре. Кобе, виж такъв си грозен, пръчаш ми на метла за чушки. Милке, Михайло Цокова те пита: какво е чувството да си всеки ден с Дафинчо? Мило дете на съдбата, сега ще ти отговоря какво е да си с Дафинчо. Искам първо да те питам, била ли си всеки ден с идиот? Значи знаеш същото е. Мария Тодорова те пита: Милке, защо тръгна с Дафинчо? Дафинчо? Ами не знам защо тръгнах с този идиот. Аз обичам да тормозя хората, може би за това. Да, за това е. Милке, престани да се огледаш в обектива, хората ти гледат гнусните джуки, мазните зурли и всичко останало. Как може ти да кажеш на това джука зурла, това е прелест? Виждате ли? Джуки. Виждате ли ми джуките? Значи знаете какво имам предвид. Милке, много внуци ти казват да имитираш Миранда Сингс. Не да ми казва, да ме помоли. Аз не правя неща, които някой ми каже. Трябва да бъда помолена. Стефи Барутова те пита: Милке, как поддържаш тази чудна усмивка и тази прекрасна коса? Милата ми тя. Как поддържам тази прекрасна коса и тази чудна усмивка? Зъбите ми са естествени. Както винаги естествено, разбира се, красиви, прекрасни зъби като кукуруз. Косата си я поддържам
много. Тя е най-важното нещо в моята глава. Наскоро си бърисах косата в руси и сини кичури, ако виждаш. Много е важно бакенбардите ти, да са винаги заострени, защото остротата на бакенбарда показва, че имаш кух зъб, т.е. че си отровен, че си злобен. Аз имам бакенбард, естествено. Косата, бърисах си я с лекарство за морски свинчета. За морски свинчета, които имат диария. В смисъл, дават им лекарството и спират да серат. И аз си бърисах косата с това лекарство, виж, руси и сини кичури. И да, така си поддържам косата. И да, Милке, това беше клипа, предполагам. Благодарим ти за участието. Пожелай нещо на камерата. Мерси, аз че участвах, въпреки че не ми хареса. Ама да, чао на камерата, ще пратя аз целувка. Благодаря ви за въпросите. Ако искате нещо да ме попитате, ще ме питате, но как не знам. А пък ти идиот такъв. Още веднъж, ако ме накараш да пътувам толкова време, ще си пукам главата в някой трън. Разбираш ли, бе, кюфте? Ще фърна насред океана, ще плуеш като сламка в дюнер. Още има намираш, ще не издържам. Та пак! Ще направя на гъс! Хей, но харе, види! Мръдни го този апарат, бе. Не мога да се видя в това. Мръдни го. Бих искала да се запозная с тия идиоти там, деца го направили да Финчо, обаче аз поставих условие на Финчо и на тях, че за да се запознаем, искам най-новия най-хубава червена кола, за да се запозная с тях. Искам една красива, прекрасна къща, вила на морето. Мхм.